Всички, аз съм Ninja Striker и днес ще ви покажа моето Dragon City. Ето, аз съм 35 ниво, сега в момента събирам парите. Винаги правя така, не знам защо. И сега ще се бия на арената. Ще и лой. И както виждате, победих. Хо-хо, тук има още злато. Както виждате, имам 8 кристала и сега това беше всичко от мен. О, чакайте малко да проверим другото. Този дракон не знам защо не ми го дава да си го сложа, но нищо. О, направил ми се някакъв нов. Я да видим кой е. И това беше всичко от мен, уважаеми зрители. Ако искате да видите още някакви такива клипове на Dragon City или на друга игра, не забравяйте да пишете на моята страница и да поставяте коментар. Това беше всичко от мен. Довиждане!